точки преднина. Бърза атака. Нарушение срещу Марти Раднев на седми номер. Любен Пасков, който се държи сега за главата, но според мен е извършено нарушение и да не беше отсъдено. Пето лично нарушение, да не беше извършено, но топката отиде в Бойко Милеков. Мисля, че даже не трябваше да бъде отсъден този фаул и щеше да реализира най-вероятно. Според мен трябва да се изпълнява два наказателя. При стрелба беше според мен, вярно с поднасене, но... Трябва да стреля вече от тройката. Пепо Загоров с две точки. Нарушение на Марти Раднев. 16 секунди, драма, 3 точки преднина за съставът на Дунав. 81 на 84. 4-ти фаул за Марти Раднев. Като че ли не е съгласен от този фаул. Пропуска. Важно е да пропусне и вторият фаул. Бележи при вторият 13 номер Венцислав Петков. Грешен пас и матчът като че ли свърши. Матчът свърши, победа за Дунав. Бяха по-постоянни през всички четвърти. Сега е 81 на 85 и 5 секунди и 50 стотни. Победа за съставът на Дунав. И съставът от Русе ще остане без загуба в първенството. Може би ще завърши първенството. Ще ни остане възможност да се срещнем с тях на турнира за купата на Българска федерация по баскетбол. Да, за съжаление, там трябва да насочим усилията си. Виждаме, че може да победим този отбор и двете срещи загубихме с минимална предина. Съжалявам, само защото публиката заслужаваше ние да спечелим този матч. Да, може би за публиката, но ще има и други срещи и други възможности. Пропуск сега, но няма какво да се прави. Стича времето. 81 на 86. Победа за съставът на Дунав Русе в поредна среща от държавното първенство в А група. Въпреки всичко, аплодисменти и за двата отбора. Получава тук съставите на двата тима от публиката в Общинската спортна зала. Ние, уважаеми зрители, се разделяме до нови срещи в Стара Загора и до нови баскетболни срещи от Общинската спортна зала. От екипът на телевизия Стара Загора, спокойна вечер!